Много надалеч тръгна, бе. Чакай ма, чакай ма. А? Къде? Не. Але, откъде да оди този срема? Ами не знам къде е. Нищо не знам. Ади, карай да те снимам. Дай. Не може. Снима горе. Видеоклип правя. Ади, отивай напред да снимам. Един ден да се гледаш и да си кажеш, ето, мама снима. Хайде, Стефани! Старт! Браво! Днеска ти е първото каране. Много добре се справяш. Супер си! Браво! Добре, айде, готово. Сега си на 6 годинки. Дано като станеш на 66 да го гледаш този клип и да си спомняш мама колко много те е обичала. Кажи чао, мама. Чао.